Така. Но следващото нещо, което трябва да разберете за GXP е на кое ниво този модел работи. Layer 2, Layer 3, IP, Layer 4, тук е UDP и в UDP-то имаме GXP пакет. А въпреки, че все още не съм ви говорил за UDP, просто трябва да разберете, че DHCP е върху, върху IP и UDP, не директно върху IP. Защо върху UDP? Ще разберете, като стигнем да си обясняваме самото UDP. Портовете, които се използват, са 67 и 68, като 67 реално е това, което най-често виждате. Неизвестен IP адрес, когато някакъв хост иска да си научи IP адреса, той изпраща пакет, подобно на ARP пакета, само че казва, аз не си знам IP адреса, съответно казва, че това е 000. Искам това нещо да се изплати към всички, които са физически свързани в момента в моята мрежа, което е 255 на broadcast адреса. Не знам на и в коя мрежа съм, поради тази причина казвам www. Това е идеята, вие като не знаете коя е дестинацията изобщо, изпращате broadcast на това. Този broadcast www реално се явява в Ethernet frame ви да имате broadcast. Така се преследва това нещо. Тоест, вие имате Ethernet frame с FFFF, след това обаче имате IP header и в това IP header трябва да имате source destination address. Съответно, това е source 000, защото не го знаете. И destination 255, защото не знаете коя е дестинация. Просто broadcastвате това нещо навън. Така. Мисля, че с мъничко ще се върна на тия два слайда. Как работи цялото нещо? Клиента се събужда, изпраща Discovery Request, сървъра го получава, защото е broadcastът. Не само сървъра, всички го получават, обаче. Това е много важно нещо, всички го получават. Сървъра би трябвало да отговори с DHCP offer. Не, предлагам ти да вземеш този IP адрес, тази маска с този gateway. При което клиента вече приема този offer, като реквества този IP адрес, тази маска, този gateway. След като ги реквестне, сървъра трябва да ги екноличва. Тоест да ги потвърди, да, давам ти. Защо се екноличва? Защото в този момент, в който клиента получава този offer, този offer може да е стигнал до някой друг също. И другия също да иска да го реквестне. И зависимост на във времето, като го гледате, сървърът ще получи реквест едно от тук и може би една милисекунда или две милисекунди по-късно да получи още един реквест. Първият, който е получил реквеста, който е изпратил реквеста, този реквест е стигнал до сървъра, той печели. И съответно изпращате acknowledgement от сървъра. Да? Как сървър, кое наричаме в случая? Рутера ли го наричаме сървър или кое е смисъл? Там, където ви работи DHCP сървър, DHCP сървър е софтуер, User Space Application, който работи и слуша на IP адрес специфичен или на 000 за IP адрес, но на порт 67. Тоест някакъв хост, на който да е хост може да е? Да, съответно вие може да хостнете този сървър, това софтуер, че може да го хостнете на рутера, може да го хостнете на свитча, може да го хостнете на някоя машина в мрежата, няма никакво значение къде точно е. Тъпто е, че реално може да пуснете много DHCP-та и да се объркате много бързо. Тоест може да пуснете две DHCP-та, едно на рутера и едно на свитча и те да раздават еднакви IP-та. Съответно това, което ще случи, че клиентът може да получи два офера едновременно. И той трябва да се избере, но това не взима първия, който е получил. И е реквеста за него. Той, който пристига при него, директно се дизрегарда. Така. Защо? Малко по-сложно е цялото нещо. Е, така изглежда цялата state диаграма на DHCP. Но за да не обясняваме цялото нещо, защото най-вероятно няма да ви е чак толкова интересно, да разкажа какви други меседжи има в DHCP. Имате negative acknowledgement, имате decline, имате release, имате inform и release query. Какво означава това нещо? Имате DHCP request-а ви, т.е. DHCP сървъра ви трябва задължително да ви даде някакъв IP адрес. Той IP адрес обаче трябва да ви даде за някакво време. И терминологията, която се използва в DHCP протокола е данни под найем. Lease, думата, не дава ти го под найем. И найма е за някакво време, както знаете, не е за безкрай.
Съответно в сървър вие може да се настроите за колко секунди трябва да бъде валиден този DHCP офер, който се дава от сървъра. Офертата идва обикновено с един ден 86400 секунди. Но много хора за различни сетъпи свалят това нещо примерно на 600 секунди, 3600 секунди, зависимост какво ви трябва да случая. Ако направите по-малък, лист таймер, това означава, че по-често трябва клиента да изпълнява една процедура, която е за потвърждение, че този IP адрес все още може да се използва от този клиент. Разбирайте, ако вие сте под наем и ви стече найма на края на месеца, вие всеки месец да трябва да се обаждате на хазайна и да го питате, мога ли да продължа да седя в този апартамент? Абсолютно същата ситуация, само че представете си, че на 600 секунди питате хазайна, мога ли да сте в този апартамент? Същата ситуация е с IP адреса. Така, имате възможност, клиента може да каже, аз да идвам този IP адрес, като изпраща на сървър, от който е получил офъра, който му е акнолъджнал този офър, може да му отрази релиз, който е релиз пакет, който казва, абе аз този IP адрес повече няма да го ползвам, не ми трябва. Просто така се работи самия протокол. Имате и inform, с което може клиента да каже, и клиента и сървъра може да каже на съседчето. Секунда само.